беше дигнал телефона ми. Добре, остави го там долу. Май още от часа почва. Това трябваше да го зумна. Този е автоматичен зум, не дей пипай нищо, че казах. Сега как седи? Вместо да се върне до посетителния център, къде го знам. Това е скоро, трима човек следим. Работата, работата. Всеки до човека! Grande!
Mladen nisam. Тръгни изстреле. Движете се изтик топта. Аре, кой иска да? Поймя. Бойте. Съвърти спряса. Виждаме телефон. Е там където е. Чакай, айде, там фанаги. Махни какво е. Червения отбор, моля пресрещане. Ето тази камера прави Але, слушайте, ще уволнеш от малко от учителя. И вас се офис. Дай се.
Кој може да му прави? Digaj gore po твојата.
да се замиква.